Тенденции при пластичните операции започнали от социалните мрежи. Бразилско дупе. Тази година операциите за постигане на тъй нареченото бразилско дупе са се увеличили два пъти в сравнение с последните 5 години. Но проучване доказва, че тази интервенция е една от най-опасните. Ако инжектираните мазнини попаднат в артериите, те се запушват, което води до смърт. Ринопластика без хирургия. Както името подсказва, тази интервенция се осъществява без операция, а с хиалуронови филъри. Цялата процедура отнема 15 минути. Тя е подходяща, когато деформациите на носа не са сериозни. Все пак, специалистите съветват потребителите на социалните мрежи да не се влияят от филтрите в телефона им, които подобряват външните им белези, защото често в действителност ефектът може да не е толкова добър. Повдигане на клепачите. Тази година се наблюдава и увеличение в процедурите върху и около клепачите. 57% от хирурзи, участвали в американско проучване, казват, че пациентите им се подлагат на такива операции, за да изглеждат по-малко уморени на работа. Процедурите включват повдигане на клепачите, намаляване на трубичките и черните кръгове под очите. Махане на мазнини чрез замразяване. Този процес се нарича криолиполиза и той представлява подкожно замразяване на мастни клетки. Чрез специална машина за вакуум се засмукват определено количество мазнини. По този начин се блокира преминаването на кръв в проблемната област. Следователно структурата на 50% до 70% от замразените мастни клетки се разрушава и те се смукват от лигавицата на черния дроб. Присаждане на вежди. За присаждането на вежди се взимат фоликули от косата на задната част на главата. Те се имплантират прецизно, като растежа на косама се насочва в определена посока и ъгъл. За всяка вежда са нужни средно между 250 и 400 косама. За поддържането им е важно да се подрязват на всеки 4 седмици.